История на технологиите Web Wellness от компанията Business Process Technologies. Компанията Business Process Technologies представиха уникалната технология Web Wellness на пазара през 2017 година. Тази технология съдържа десетки ноу-хау и е единствената система в света с пълен цикъл на тестване и профилактика. Системата за удължаване на живота на хората. Програма Web Wellness е представена от няколко устройства. LifeXpert е устройство за експресно сканиране на организъм с помощта на електроди. LifeXpert измерва показанията на електрическото съпротивление на кожата на биологично активни зони и, използвайки софтуер, преобразува показанията в цифров код, последван от изпращането им до процесорния сървър. На сървъра тези показания се дешифрират според определено ноу-хау на алгоритъма и програмата получава данни за състоянието от 47 органи и системи. Можем да видим кои органи и системи предполагаемо са в коридора на нормата, кои в хиперфункцията на възпалителното състояние или близки до възпалителните, които са в хипофункция на хронично състояние. Освен това, сървърът сравнява тази диаграма с база данни от диаграми на няколко десетки хиляди пациенти, които са имали клинично доказани диагнози и са извършени същите измервания. Според резултатите от сравняването на програмата, сървърът избира подобни диаграми, с които показанията съвпадат с повече от 94%. На тяхна база клиничната диагноза се отчита с процент вероятност за всяко заболяване и патоген. Хардуерно-софтуерен комплекс LifeXpert е в състояние да генерира следните отчети: степен на риск от основните системи и общо състояние, диаграми на предполагаемото състояние на 47 органи и системи, гръбначен стълб, ауропрограма, чакри, вероятни токсини от различни паразити и предполагаеми промени в органите и системите, биологична възраст. Комплексът LifeXpert също така има функцията да подбира лекарства с помощта на вградения контейнер или да използва електронни копия на различни лекарства, които производителят постоянно добавя към базата данни. Всяка компания или нейният дистрибутор, който дава хранителни добавки, козметика, хранителни продукти и други подобни, може да кандидатства за добавяне на продукта в базата данни. Производителят добавя тези продукти в електронната копирна база данни безплатно и от този момент нататък LifeXpert може да се използва за отличен инструмент за продажба. Тъй като сега е възможно в режим на сравнение да се покаже на клиента вероятният ефект на лекарството върху тялото му в 47 органи и системи. Но уникалните функции на комплекса не свършват до тук. Когато програмата отново получи достъп до сървъра, сървърът анализира вероятните диагнози и съставя уникален честотен комплекс. Сървърната база данни съдържа и повече от 36 000 заболявания и патогени и за тях повече от 460 000 резонансни честоти, които могат да потиснат тези вируси, гъбички, паразити и бактерии. По този начин всеки ден може да направите 2 измервания и да съставите индивидуални, дневни и нощни комплекси, нормализирайки състоянието на тялото си, тискайки патогените на етапа инфекция и удължавайки живота си. Облачна система за база от данни, която постоянно се актуализира и подобрява. Системата за изкуствен интелект, която с всеки нов тест става все по-точна. Заключение за технологиите на Business Process Technologies като лидер в индустрията Web Wellness, работеща с облачни услуги и интелектуални здравни системи. Тази система е разработена от научно-производствено предприятие Leodomed Bio, изключително за технологиите на Business Process Technologies. Тази система беше резултат от дългогодишни изследвания и 18 годишен опит в производството на хардуерно-софтуерни системи и терапевтична техника в областта на рефлексологията, биорезонансните технологии и енергийната информационна терапия. Основатели на научно-изследователските и производствени предприятия на Leodomed Bio са Владимир Анатолиевич Черногубов и синът му Евгений Владимирович Черногубов. Те дълги години обединяват професионалисти в областта на медицината, инженери и програмисти, създават уникални технологии, на които се доверяват стотици хиляди потребители. Владимир Анатолиевич е 38 годишен професионалист в радиоелектрониката. Висш офицер от резерва, започва кариерата си в стратегическите ракетни сили. През последните 11 години той работи като ръководител на отдел за разработка за системи на контрол
на космическите спътникови комуникации. В продължение на 18 години, заедно с лекари и научни специалисти в различни медицински институции, той разработва и произвежда устройства и терапевтични методи в областта на рефлексологията и биорезонансните технологии, уелнес технологии и енергийна информационна медицина. Евгений Владимирович завършва университета по радиоелектроника и компютърна технология със специалност софтуерен инженер за компютърни системи и диагностика в областта на медицината. Води разработването на софтуерни продукти за компанията. Разработва алгоритми за самоподготовка и подобрява системи за тестване на тялото, съчетавайки възможностите на съвременните компютърни технологии и най-новите научни изследвания от началото на 21 век. С течение на годините е натрупал опит в производството на голям брой устройства и ето кратък списък. Всичко започва с една малка работилница, но постоянно нарастващото търсене помогна да се превърне в голямо предприятие с големи предприемачи, произвеждащи електроника в различни страни в Европа, Украйна и Китай. Цялото оборудване има международни сертификати и се доставя в 34 страни по света. Каним ви да се присъедините към екипа, който носи по целия свят информация за технологиите, които могат да удължат щастливия и здравословен живот на милиони хора.